Бог наш всегда и непресно, и во веки веков. Амин. Бог Господь явися нам, благословен гради, во имя Господне. Бог е Господ се яви на нас, благословен и идещет името Господне. Бог Господь явися нам, благословен гради, во имя Господне. Пресвятая Богородице, спаси нас. Душевен мир на Господа се помолим. Господи, помилуй. За мира свише, за спасение наши души, Господу помолим се. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за мира в Украина, в Сирия, в целия свят има мир. Да няма кръвопролитие, а да има мир, благоденствие, благодат. Господу помолим се. Господи, помилуй. За целия православен български народ, за този град, за онези, които плават, пътуват, боледуват, които са в плен. Господу помолим се. Господи, помилуй. Още се молим, за да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Господу помолим се. Господи, помилуй. Защити, спаси, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като се спомним с всички свети и пресветата, преблагословена, славна Владица наша Богородица и Преснодева Мария, и нека сами себе си, и един други, и целия си живот на Христа Бога да отдадем Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестивия христолюбив народ български и го запази в закрила. Амин. Спаси, Господи, святейшия патриарх Неофит, святейшия български синод. Спаси, Господи, и все православни християни. Спаси, Господи, мир в целия свят, в мир, в Украина, в Сирия. Молим се, Господи, застъпка в политите да има мир. Чуй и помилвай, Господи, помилуй. Мир на всички вас, мир сън и духови Твоему. Глави Ваша, Господи, преклоните Тебе, Господи, защото Ти си нашето освещение и да Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец и пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Господу помолим се. Господи, помилуй. Човеколюбиви Владико Господи Исусе Христе, Боже наш, молим Ти се усърдно, погледни с милостивото си на око на нас, Твоите раби, и послушай гласа на нашето моление, което принасяме с вяра, понеже сам Ти си рекал всичко каквото и да поискате в молитва, вярвайте, че ще получите и ще ви бъде дадено, и още искайте и ще ви се даде. Заради това и ние, ако недостойни, като се надяваме на Твоята милост, просим, не се гневи много на нас, нито спомни нашите беззакония, но като добросърдечен, дай ни сега Твоята благост и послушай нас и помилуй Твоите раби с благодата и щедрото Ти се, чуй молитвата и нашата просба, дай на тези Твои раби, които Ти си помолили за мир по целия свят, за мир в Украина, в Сирия, да спът тези кръвопролития, да няма война, а да има мир. Молим се, Господи, чуй ни и помилвай. Избави ни, Господи,
от нашите видими и невидими врагове, нашите прегрешения, нека ти бъдат благоприятни молбите и милостивите пред Твоето владичество. Закридай, Господи, от всяка беда, напаст, скръб и нужда, като прекараме тих и спокоен живот, защото Ти си Бог на милостта. Тебе си надежда, на Тебе прославяме с Твоя безначален Твой Отец и пресветия благ и животворящ Моя Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благоденствие, мир, жител, здраве и спасение, всем благопоспешение, подаш, Господи, благочестивому православному българскому народу и сохрани го на многая лета. Многая лета, многая лета, и оздравиш и спасение, всем благопоспешение подаш, Господи. Подай, Господи, мир по целия свят, в Сирия, в Украина. Молим се, Господи, за тези войни, да няма кръвопролития. Чуй ни, Господи, и не помилвай, и сохрани на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. И сохрани, Господи, все, които си молим днеска за мир по целия свят, за мир в Украина, в Сирия и да няма войни. Чуй ни, Господи, помилвай и сохрани на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Молитваме, Светих Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Брати и сестри, както знаете, за голямо съжаление в България, ние духовниците и висшия клир много години си бориме в България да има за нашите дечица духовна храна. Но за голямо съжаление никой не чува нашите политици. Колко път сме казвали, аз съм ходил пред президентите, пред министри, пред депутати. Обещават, но нищо не правят. Аз им казвам, господа, моля ви се, искам в България да има законово, да има вероучение, да има религия. Тези нашите деца изучават вероучението. Но табу, глас пустиня, няма в България вероучение. Нашите деца по училището няма вероучение. Всичко да го учат, но няма вероучение. А вероучението е най-важната наука. Да се учиш да в Бога да вярваш, да благодариш на Бога, да обичаш ближния си като себе си и да опрощаваш прегрешенията на ближния си от сърце и душа. Едно си иска само, една вяра, едно сърце, една душа, един дух. Български народ е велик. Българските народи и нашите брати и сестри имат велик дух. И ние в България живеем на свещена земя. Ако ние българите не покажем какво трябва да правим, ако не се обединим в доброто, да се подадем ръка, да се помагаме, и не само българите, говоря за целия свят, ние хората не трябва да ги различаваме, да ги отделяме, че един бил евреен, че друг бил мюсюлманин, друг равин. Всички религии трябва да се обединим в едно, в доброто, в Всевишния, в Бога, който ни дава благодат и сила и ни дава въздух и слънце. Да се обичаме, казва Господ. Моля ви си, братя, обичайте се, защото ако нямаме любов помежду ни, ние сме човеци, ние сме по-лоши от животните.
Да сте ми живи и здрави и нека Бог да чуе тази молитва, да има мир от целия свят. Амин. Да сте ми живи и здрави за много години. Амин. Бог да пази България и целия свят в мир. Амин. Амин. Амин.